Вчера направихме максимума да отговорите на искането на протестите. От днеска нататък практически правителството няма какво повече да направи, за да им помогне. В никакъв случай не искам ние да носим и пасивите на хитрен инженерите от ДПС, където изхарчиха 1 милиард за Цанков камък. Които изхарчиха 1,5 милиарда за Белене и задължиха ни с 2,5 милиарда. Нито искам да виждам друг полица. Нито искам да виждам полицаите на България, които ги имам като не колеги, като братя, да се бият с когото и да било. Това, че хвърлят камъни по тях или ги провокират, няма значение. София има Южна дъга, има метро, има естакади, има градинки, има детски градини, има спортни зали и не мога да гледам окървавен на Орлов мост. Всяка капчица кръв, уважаеми колеги, за нас е петно. И това, аз не мога да гледам парламент обграден с ограда. Това нито ни е цел властта, нито имаме изгода от властта, ако трябва да се пазиме от хората. Затова дойдох да ви го кажа лично. След като така са поставени въпросите, държавата има нужда от нов кредит на доверие, хората да определят как ще се управлява от тук нататък. Ние близо 4 години направихме максимума, договорихме бюджет за следващия програмен период, 2,5 милиарда повече, решихме доста въпроси, строят се магистрали, строят се жепелини, строят се пречиствателни станции, всички фондове са отворени, нито едно евро няма спрямо. Затова днеска месечно да правим структурни промени, ще отидем да си проведем Министерски съвет, защото има входящи точки и на обед ще депозирам оставка на правителство. Съветвам ви да направите също и вие. Нашата работа е с хората, за да можем с чисти така и сърца и лице да застанем пред тези, които протестират и да им обясниме откъде е цената на зелената енергия, откъде е цената на мариците, какво е станало през времето. Вчера ние, каквото можеше като държава да направим, сме го направили. Съветвам ви да направите всичко това и вие. От тук насетне българите да се избират. Станишев, Доган, Свин Костов, който искат. Господин Костов положи огромни усилия да върне БСП и ДПС на власт. Огромни усилия. И хората ще го оценят и на изборите. Вие сте 22 години или колко сте в парламента. Ако вашата партия и коалиция се бори да бъде патерица, или както вие обичате да казвате опозиция, ние искаме или да се случват нашите идеи, иначе няма за какво да отиваш на избори. Считам, че след като по този начин направиха колегите от БСП и ДПС, направихте един много опасен прецедент. И това ще ви се върне. Бъдете сигурни. По същия начин. Ние имаме достоинство, имаме си чест. Аз обичам да хора сред хората, но обичам да има железа, като отивам някъде. Затова властта ни е дал народа, днеска му е връщан. Това, което демокрацията е признала в цял свят, е избор. Ние няма да участваме в програмен кабинет, господин Костов.
Аз с ДПС и БСП тук няма да гласувам заедно. Вие стойте и си гласувайте, ако искате. Вие сте си едно, така че това няма да ме учуди. Дори и вашето предложение не ме учуди. Господин Цветанов, за последно, като отидете, да благодарите на всички полицаи за положените усилия. И това е жест и към тях, да нямат работа на улицата, да си гледат обществения ред и борбата с престъпността. Не знам кой, може би вие да... Краси Велчев, да уведомите и президента. Ние и в служебно правителство няма да участвам. Да си направят правителство 3 месеца за изборите. Аз до сега съм се явявал на избори винаги сам, по закон, който искате. Това си е ваша работа. Така че, на избори сме се явявали ГЕРБ винаги, когато ЦИК, РИК и закона сте го писали БСП, ДПС или Синята коалиция. Винаги. Ние никога не сме се явявали на избори, за да ни упреква някой, че ще искаме да манипулираме избори. По наши правила. След като искат такова управление на държавата, да го имат. Аз няма да участвам в управление, в което полицията ще се бие с хора или съответно няма да има политически дебат, а ще се плашиме с протести. Защото наблюдавам какво правят представителите на БСП, ДПС и Синята коалиция, разбира се. Те се оправдават с протести. Казват, виждате ли хората какво казват? Не с вашата политика, а какво казват хората на улицата. Добре. Щом народа иска по този начин улицата да управлява държавата, да го направи. Така че още веднъж благодаря на всички, които са ни подкрепили. Колеги, няма да правим структурни промени днес. Отиваме, завършваме заседанието. На обед госпожа Цачева по надлежния ред ще депозирам оставката на кабинета. Надявам се по съответната технология да бъде приятна.